си годините, но аз оставам сам. Вече пак не мога да се позная. Бейби, ще те чакам даже. Ай, кога почва, ага? Никога и никога няма се предам душата на дявола. Ще дам, но винаги ще бъда сам, мила. За нищо на света няма как да погледна друга, не ми е по вкуса. Обичах те, ти беше моето момиче, исках да си само ти, но така ме погледна и всичко между нас приключи. Мила, изостави ме за Гучи. Какво се случва в живота, защо така? Всеки скита се самотен брат, скита се в мрака и няма вече истински приятелства. Всичко бе, братле, превърна се в лакомства и няма вече, брат ми, истинска любов. Няма ги годините, които да си бъдем верни до гроб. И всеки втори тук ходи там, и всеки втори брат ми прави се дърмадан. И как да гледам как се мачкат, и как да гледам как за дявола те бачкат. И честно да ви кажа, обичам да остана сам, защото сам никога няма сън, пребам. И мила, само да ти кажа, още искам те, още помня вкуса ти, бе, момиче. Върни се ти при мене, понеже мила, не ми остава много време. Дори в рая винаги те пак ще чакам. Дори в рая, мила, винаги пак ще бачкам. И пак ще искам ти да си до мене, защото бе, момиче, бе, имаме. Велик си, Стоянка, мерси. Просто, брате, не пия си, Стоянка. И живота е така. Ходим, скитаме по света, но къде ни е усмивката? Къде остана радостта на малките деца? Какво се случва, що така преба се брат света? Не мога да ви кажа има ли Бог или просто сок, и всеки в тях има порок.